Дали вторите родители или първите родители заслужават повече, зависи от тях самите. Самата роля на родител е изключително важна и това дали ще бъдеш добър родител не те прави само това, че си създал един човек. Правите отношението му към него, говорим за детето, отношението ти към детето, начина по който му помагаш да извърви пътя си и да порасне, това всъщност изобщо може да не е твой биологичен родител. И по-добър е този, който присъства активно в живота ти, разбирате, когато му дотрябва да бъде до теб. Това те прави добър. Дали е първия или е втория, не се знае. Който по-добре изиграе тая роля.